17% красота, 13% мода, 5% лудост, 17% сила, 8% гол в последната минута, 6% адреналин, 25% обслужване на сърцето и душата. Това е 100% Christmas trees on fire, Santa's holding the lighter, my parents are both like... Днес ще ви пренеса в света на една от най-иновативните тон-колонки. Става дума за интерактивната Bluetooth тон-колонка Divoom, на която съвсем случайно попаднах, търсейки по-различна от познатите ми до момента тон-колонки. И я намерих в сайта дреболийки.com. Тази интерактивна Bluetooth тон-колонка Divoom е точно такъв продукт. Тя предлага комбинация от качествен звук и уникално визуално изживяване, което я прави идеален аксесуар за всеки модерен дом или пък офис, както идеален подарък или пък бижу за всеки празник. Така че ако все още се колебаете какъв подарък да вземете някой за Коледа, ето този вариант е едно уникално решение, едно много различно решение за подарък. Divoom не е просто тон-колонка. Тя е истинско произведение на изкуството. Предната й част е оборудвана с LED дисплей, който след малко ще покажа, ще я запаковам, разбира се, за да видите какво представлява и как работи. Та този дисплей може да показва различни пикселни изображения. Това означава, че докато слушате музика, можете също така да се наслаждавате на анимации, създадени от вас или пък от други потребители. С помощта на специалното мобилно приложение Divoom, който може да си инсталирате на телефона, можете лесно да създавате свои собствени пикселни изображения и анимации, както и споменах преди малко, да използвате на други потребители. Има различни инструменти за рисуване, както и възможност за конвертиране на снимки и видеоклипове в пиксел арт. Това прави Divoom идеален за хора с творчески умове, които искат да изразят своята креативност. Интерактивната Bluetooth тон-колонка Divoom предлага и висококачествен звук благодарение на своето 1,6 W DSP дигитално усилване и акустично настроен вграден бас порт. Това означава, че можете да се наслаждавате на кристално чист звук, докато гледате вашите пикселни творби. Също така, нещо много важно за почитателите на социалните мрежи. А в днешно време, когато социалните медии играят ключова роля в ежедневието ни, Divoom предлага интеграция, която ви позволява да бъдете винаги информирани. Тоест, когато получите ново съобщение или известие от вашите любими социални мрежи, тон-колонката ще ви уведоми чрез визуален сигнал. Това означава, че дори и докато се наслаждавате на музиката или създавате пиксел изкуство, никога няма да изпуснете важно съобщение или известие. Може да свържете с телефона си, нещо уникално е. След малко, както казах, ще ви покажа какво представлява и как работи. Така че, с Divoom, вие не просто купувате тон-колонка, вие се присъединявате към общността на творци и любители на музиката. Освен като тон-колонка и LED дисплей, интерактивната Bluetooth тон-колонка Divoom предлага и множество други функции, които ще ги разгледате много лесно в приложението, което трябва да се инсталирате в вашия телефон. Тя може да се използва също така като будилник, като предоставя различни сценарии за събуждане. Също така има функция за помощ при заспиване, които ви помага да се отпуснете и да заспите по-лесно. Тя е перфектната комбинация от технология, изкуство и още какво ли не, която ще ви позволи да изразите своята креативност и да се наслаждавате на любимите си песни по нов и интересен начин. А сега нека пристъпим към кутията, към тази вълшебна кутия, за да видите какво всъщност има вътре в нея и как работи. И така, отваряме.
Отваряме кутийката. Ето така. Изглежда. Вътре. Сложна е в няколко кутийки. Много добре опакована. Много готино. Хоп, да не я изтървем. Отваряме я. И ето какво представлява. Ето това е колонката. Ето това е колонката. Така да обърнем, да сложим по-високо и да видите как се включва и как работи като цяло. Включваме, задържаме ето това копче, този бутон и колонката тръгва. От тук нататък, в момента тя се свързва с Bluetooth на телефона ми и показва времето. Показва колко е часа. Ето, това са различни анимации, които може да си вкарате през приложението Divo, които може да си сложите само една да стои, може да сложите най-различни анимации, да се редуват. Каквото си прецените, вътре в приложението има един куп анимации на всяка една тематика. Има по сезони, по креативност, по природа, най-различни. Също така можете да слушате радио. Ето, има радио, има аларми, има гласови съобщения. Абе, много са опциите, които ги има. И вади много готин звук, много качествен звук. Също така се пасва идеално към, ето, да ви покажа, към моята коледна обстановка. Особено като настъпи и нощта, погледнете за каква красота става дума, като я поставите някъде. Внася просто, как да ви кажа, един уют, един допълнителен уют, който трудно ще, поне аз не се сещам някъде да съм виждал такова чудо. Наистина един уникален продукт, който, пак ви казвам, ако се чуете какво да подарите за Коледа, може да си вземете още сега от сайта дреболийки.com и да разгледате всички функции на тази малка джаджа. Ето сега ще ви пусна да видите как работи, как се чува звука, не знам през камерата как ще го хване. Да кажем, пускаме едно радио, радио антена 1. Да видим тук някакво радио попаднах. Така. Или явим нещо коледно, нещо Christmas. Трябва може да си избирате тук радия. Така, пишем Christmas. Christmas. Търсим. Ето. И така нататък. Ами, това е сега от мен. Благодаря ви, че ме гледахте. Вярвам, че съм ви бил полезен и до нови срещи.